Jaz sem Katerina, najmalata vnuka na Goce Delčiv. Jaz dojdoh pri vas. Ne čekah vi, da dojdete. Da bi da mi učiteljka, da bi da mi i prosvetitelj, da bi da mi v zatvor nabugarite. Od mala 16 годишна тръгнах по неговия път. Следех всеко е негов чекор. Само вие дори не разбрахте, оти аз съм жива, оти аз я сака Македония, не за друго. А да знаят македонците, оти Гоце и фамилията му са отдадени само на Македония. Гоце ке се обърне в гроба, ако да знае. Затова чувайте го чисто името. Немой некой да го присвояват, а било на тоя, било на оне. Чувайте го тия зборове на Гоце и за Македония, и за цел свет, кой знае да чита истинските зборове на един прекрасен човек, отдаден, наследил свой народ. Живото го даде, знаеки от умира за Македония. Устата на Гоце стално стоял зборо Македония. За него бил готов да умре и така направи, да се чува Македония, защото македонец по-добър, по-честен немала е. Браки и сестри, вечно да биде Македония.